Здравейте, приятели! Сега е тежка вечер, ама сега не се включвам да ви разправям как е минало вчера, то не е за разправяне. Исках да споделя нещо друго. Идва зимата, всяка нормална българска къща трябва да се подготви за зимата. Сега, значи, някои хора пак ще ме оплюят, обаче аз искам да кажа, от 2 години, откакто е почнала пандемията и от когато ни налагат мерки за пазаруванията да се регистрираме по големите вериги, не съм ходил в големите вериги, въобще не съм стъпвал нито на Lidl, нито на Kaufland от 2 години. Вчера имах 1 час да чакам да ми измият колата на автомивката и нямаше какво да правя, викам ще отида да видя какво има в Kaufland. Откакто съм влизал последния път, всички цени са с 40% нагоре. Направили са някакви каси такива за самообслужване, където без касиерки, сам да си минаваш, да си маркираш продуктите и да си плащаш с карта. И естествено нищо не си купих. Той и нищо не ми хареса да си купувам. От 2 години, да ви кажа, си пазарувам само от такива фермерски кооперативи и съм много доволен. Купувам си изцяло домашни продукти от интернет. Ето, то е конска наденица за сушени, прясна, конски суджук купувам, който има 2 вида, с конско и с телешко и само с конско и с свинско. Конска пастърма, най-хубавото мезе за зимата. Цените не са скъпи, дори трябва да ви кажа, че някои цени са на половина на тези от големите вериги магазини. Просто има много хора, които плюят този начин за купуване по интернет, казват, то няма сертификати, те не си плащат данъците, не е законно. Аз не съм на това мнение. Трябва да ви кажа, купил съм си сумати работи, много съм доволен. Оня ден си купих сирени. Ще ви покажа после 2 вида сирена на по 15 лева килото. Истинско домашно сирене, козе, овче сирене, саламурено. Като ходихме в Испания, въобще не можахме да намерим такова сирене. Ето. Това са истински домашни продукти. Сега на Lidl някои хора ми се сърдят, защото не искам от Lidl наденици. Ходих да ги видя, те въобще не ми вдъхват доверие. Ето, вижте, истинска наденица. И със сигурност, ако не е по-евтина цената от на Lidl, със сигурност ще е почти същата цена. Дори малко по-скъпо да е, той са домашни продукти, аз той го правя, за да подпомагам и такива частници, фермери, защото държавата не им помага. Единствената помощ, на която те разчитат, той сме ние. Единствено ние, хората, можем да им помогнем на тях. Наша държава не е както ви снимах в Испания, да се грижи държавата за всичко тук. Напротив, държавата е против производителите. Тя гледа само как да им налагат данъци, да ги тормози, да ги санкционира, изисквания, 1000 работи. Помните при няколко години как избиха на хората домашните животни, уж че имало някаква болест, никакви болести нямаше и те искат да унищожат българското селско стопанство. И заради аз помагам на тези хора. Поръчал съм си утре лавандулов мед. Ние взаимно си помагаме, аз купувам от моите клиенти разни продукти, те купуват от мене други каквото имам аз. И в понеделник съм си поръчал една тенекия лавандулов мед, домашно производство. Сега съм си поръчал суджуки за зимата пастърми. Даже те по магазините такива пастърми почти няма конски, само на Маджаров има, те са на 60 лева килограма станали, аз ги купувам на 25, на 30 лева. Вие прецените вие сега, струва ли си, не си ли струва, помагаме на човека. И
Сирене си поръчвам, зеленчуци си поръчвам, мляко си поръчвам, всичко от каквото има нужда. Едно нормално домакинство, едно нормално семейство. Единствено на големите вериги някой път, 2 пъти в годината, ходя на Метро само ходя. Там си купувам такива, каквото ми трябва по-наедро, си купувам олио, зехтин, такива работи, захар, сол. Иначе другите неща гледам да ги пазарувам от частници и съм много доволен. Частниците нямат сметка да те лъжат, защото ти ако не си доволен от тях, има фейсбук групи, дето веднага се оплакват и повече никой няма да пазарува от тебе, заради нито лъжат в грамажите, имам кантар тук, каквото са ми написали на листчето, проверявам същия килограм, даже някой път е повече отколкото съм поръчал. Никой не се стреми да ме излъжи, всичко е, защото някой ако злоупотреби, веднага го оплюват във Фейсбука и повече никой няма да си поръча нищо от него. И то исках да ви кажа. Ще ви покажа.